Restaurant English part 3 Английски в ресторанта част 3 В това видео ще упражним думите, които научихте в предишните две части. Match the words and phrases 1 to 5 with the definitions A to E. Свържете думите и фразите от 1 до 5 с определенията от A до E. Нека да ги разгледаме заедно. Wait staff cooked to order side dish, self-serve buffet table. Fresh ingredients. Ето и определенията, с които можете да ги свържете. A place where customers pick up their food and take it to their tables. Място, където клиентите взимат храната си и я носят на масата си. Food which is cooked after a customer has requested it. Храна, която се приготвя след като клиентът я поиска. A part of the main course which is ordered as an extra. Ястие, Foods used to prepare a meal, which are not taken from a freezer or a can. Храни, ястие, the restaurant workers who take orders and serve food to customers. Работниците на ресторанта, които приемат поръчки и сервират храна на клиентите. А сега помислете сами. Натиснете пауза на видеото и опитайте да свържете фразите с определенията. Ето как трябваше да свържете фразите с определенията. 1. Wait staff E. Cook to order. B. Food which is cooked after a customer has requested it. 3. Side dish. C. A part of the main course which is ordered as an extra. 4. Self serve buffet table. A. A place where customers pick up their food and take it to their tables. 5. Fresh ingredients. D. Foods used to prepare a meal, which are not taken from a freezer or a can. Ето още няколко нови думи от определенията в упражнението, които може би не знаете. Extra. Добавка. Нещо допълнително. Freezer. Freezer. Take orders. Приемам поръчки. Can. Консерва. Request. Поисквам. Правя запитване за нещо. Prepare. Приготвям. Food. Сервирам храна. Pick up. Взимам. Още по темата за ресторантите ще намерите в следващата част от тази поредица. Разгледайте нашия пълен курс Английски в хранителната индустрия. Той е подходящ за сервитьори, готвачи, управители на ресторанти, и всеки друг, който работи в хранителната индустрия. Курсът съдържа 45 урока с по 9 части във всеки от тях. Те са под формата на видео уроци и хартиен учебник.